Това е заведението БГ Закуска в Баркинг. Вътре, ето как изглежда. Това е хладилната витрина. Това е секцията, където се поръчват храни също. Там се и правят закуските. Доста е голямо. Това е най-новото заведение. Има българска телевизия. Това е излет навън. Съвсем близко е до кръговото, което е тук в района. Това е касата и местото, където са изложени закуските. Сега е някъде към 11 часа. Минала е сутрешният закуска. Затова има по-малко закуски. Това е секцията, където стоят обяди, има различни готвени ястия. Също супи, има кафе. Тук също има маси. Това е другата част на заведението.